с вас! Ние сме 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 с вас! Всеки българин трябва да избере дали да бъде с нас, студентите, и да стояваме някаква позиция, морална, или да бъде с властта и зад полицията. Направете този избор. Мисля, че вие ще го направите, защото сте тук. От нощта ни атакуват. Имаше провокатори, които слагаха транспаранти с правописни грешки, за да изкарат някакви лупени. Имаше провокатори, които се катереха по ректората и когато ги питахме кои са, бягаха. Имаше провокатори още сутринта, пускат се някакви аудиозаписи с фалшиви, с някакви монтажи, които са правени от съмнителни хора. Атакуваха ни тук преди няколко минути, удраха с юмруци по сградата на ректората, по институцията Софийския университет, ние опасахме сградата в себе си, щупиха един прозорец отзад. В момента имаме на всички изходи хора, които да пазят сградата и нас. Ще удържиме, но считаме, че имаме нужда от подкрепа. Искаме подкрепата на хората, които искат България да бъде държава на народа, а не на властта и задкулисието. Искаме подкрепата на нормалните хора. Имате я! Ние сме с вас! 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 Софийския университет. Смятаме, че е време, вече е дошло време. Излеземе на улицата и да атакуваме там, където трябва. Браво! За сградата на университета ние излизаме и отиваме заедно пред парламента. Окупацията няма да се прекратява, но ще дойдем с вас. Браво! Ще дойдем тук пак с официалната декларация. Това ще бъде и официалната пресконференция. Всяко някой нещо как да излезе. Просто... Бръснати глави, те ми атакуваха физически само. Пускаха по вратата. Имаше членове на БСП. Естествено. На кой бе? На кой? Оставка! Кажете ги, кои има тия депутати? Борис Цветков е един. Борис Цветков е един. От тези, които по всякакъв начин през тези 4 месеца, докато течеше гражданския процес, се опитваха да го проверят. В момента много хора искат да проверят окупацията, защото им изпъркахме плановете. Ние няма да спреме.
дойде лично. Да. Което трябва да е пределно ясно всички ние знаем това и сме готови. И аз съм чакал нататък, че стават все по-квалифицирани и по-рафинирани опитите за квалификация. Ние не сме свръхчовеци. Ние сме заявили нашата позиция и е крайно време нацията да избере нейната позиция. Нацията трябва да изрази своята позиция с нас. Или ще дойде да ни подкрепи, или ще остане да се трае. Това е всичко, което има значение. Това, че са медии, който човек тук. Скоро ще има студентска среща. Браво!